Председателят на управителният съвет на МИК Тунджа представя подробности за новите разработки, за които бяха подписани договори в столицата преди дни. Подготвителни дейности за разработване на местна стратегия за водене от общностите местно развитие за периода 2023-2027 година. Ще бъде създадена местна инициативна група, което е по-интересно, че имаме и нова територия за новия програмен период. Се предвижда към нашата територия да бъдат присъединени и три землища. Това са землища на Крушаре, Бузаджи и Чокоба от община Сливен. С нея имаме така кохерентна връзка, с непрекъснати граници сме, с общи проблеми. Ще стартираме по най-бързия начин дейностите. Договора вече е факт. Ще има срещи, за които вече ще бъдете информирани в движение, когато бъдат планирани. Втория проект, който анонсирах, може би, преди месеци нещо, за който дадах информация, че сме одобрени, но нямахме подписан договор. Това е проектът Екокошница Моля, който е с транснационално сътрудничество. Всъщност вече е факт договора от 17-ти. Това са между трите български мига, ще напомня. МИГ Балчик Генерал Тошо, МИГ Елхо Обляро и МИГ Тунджа от българска страна и петте мига от словенска страна. Предстои сформиране на екип за управление и координация, за да се начертаят стъпките, по които ще се върви за реализацията на проекта. И най-вероятно ще имаме доста срещи по изпълнението на този проект, ще го запознаваме. Няма към момента да казвам абсолютно всички дейности. Може би в рамките на другия месец има среща и с другите мигове на местно ниво. Ще имате възможност всеки от тях да се каже проектната идея, как ще я реализира. Ако имате някакви... Да, и срокове, суми... Сумите специално за които касаят трети български мига са 478 849 лева. Без ДДС за всички дейности, които ще се изпълнят. А затова не искахме, ще има фестивални събития, ще има издаване на каталози, ще има интернет страница, ще има създаване на агробизнес център в агроинфоцентър в Балчик, мобилен пазар в Елхо. Като основната идея е да се анализира цялата територия с производство, да се идентифицират производители на местни и биохрани и на трите територии. Да се види кой до къде е стигнал, да се даде възможност за промотиране на тия храни и съвместно с Словения по същия начин. Дори един общ каталог между тях и нас, възможно за международно сътрудничество за местни продукти.